Георги Бошков, наставник на Дунав 8806, държавен шампион и носител на Купата на България. Господин Бошков ще получи наградата си лично от кмета господин Пламен Стоилов. Сменяме наградата с Русински. Честито на господин Бошков. Продължаваме сега още една награда, която е за най-добър отбор на годината. Разбира се, логично е и това е Дунав 8806, държавен шампион и носител на Купата на България. Кой ще получи наградата от името на баскетболен клуб Дунав? Зори ли ще бъде? Или всички момичета заедно ще излязат, за да си я получат? Аплодисменти за Дунав 8806. Трябва да се ограничим всички, за да ги хванят всички. Двете прекрасни кошници с цветя, които са пред вас от името на господин Стоилов и от името на заслужил професор Васил Пенчев за целия отбор с най-добри благопожелания за бъдещи успехи. Благодаря ви. Продължаваме с още една награда, която се връчва за втора поредна година.